Нашите обучения преминават през 3 фази или през 3 части. Като първата част винаги е някаква забавна игра за разчупване на леда. Във втората част най-често използваме подобна карта на сърцето, обучение за вглеждане в себе си. Третата е съществената част от нашето обучение, където даваме актуална информация на нашите ученици по интересен и атрактивен за тях начин. На мен всичко ми беше трудно, но най-притеснително ми беше, когато ходехме при директорките. След първите 2 отказа направо се бех отчаяла, мислех, че сме ударили дъното и когато най-накрая... И че никакъв бизнес няма да има. Да, че никакъв бизнес, че нищо няма да се получи и че ще сме на загуба. Но когато ни приеха, всички съмнения, опасения изчезнаха. Чрез тази фирма ние пораснахме доста. Супер, много хубаво. Научихме се и да губим, и да печелим. Също така спомените, докато тичахме наляво надясно. И тези неща ще ги запомня. Искам само да кажа, че бях се отрадила, че съм благодарна на фирмата за това, че разбрах от първа ръка как се управлява фирмата самото и съставянето самото и приключвам. Всичката помащина, документация, после самото действие, са смисъл, когато правим всичко при нас уроците и сега пак с помащината, като ушаства много документи и така. Добре.